Новите ми кодове за отстъпка в OZON.BG са ROS7 за 5% отстъпка на периферия и ROS7 Tech за 3% отстъпка на техника. Всеки път, когато ги въвеждате, помагате на канала. Благодаря! И така, какво става, хора? Аз съм Рос и днес реших да си почина малко от гейминг контента, като ще ви кажа няколко неща, които са свързани с канала ми, с мен, и също така ще ви отговоря на някои от така най-често задаваните въпроси през времето, на които и които всъщност ще сложа на тъмнела някъде, защото хората вече да разберат, нали, един път завинаги, ако може, моля ви. Та, първото нещо, което искам да ви кажа, хора, е благодаря ви. Благодаря ви за цялата тази подкрепа, която ми давате, особено през последните месец-два и особено през последния месец. Наистина стана нещо, което не е ставало от много-много време. Този клип в момента е, мисля, че 27 или 8 подред. Тоест 27 дена или 28, или колкото са там, аз съм качвал всеки божи ден клип в канала ми с гейминг контент и често казано не знам кога, кога се е случило това за последно. И съм изключително благодарен, хора, защото се чувствам наистина щастлив и когато имам да правя клип, аз, нали, не го гледам вече с бремето, нали, ей, трябва да направя сега този клип, човек, бла-бла-бла, а го гледам с някакъв супер кеф, нали, смисъл някакъв такъв, о, добре, днес ще направя клип. Въпреки че са минали над 10 години, хора, вече в септември месец 2011 година аз почнах да правя клипове в SK Clan TV и мога да кажа, че в момента наистина изпитвам един от най, така, едно от най-големите удоволствия, които мога да изпитам от YouTube. Така че наистина страшно много съм ви благодарен, хора, и продължаваме, дете се вика, продължаваме, но тази серия ще прекъсне, защото, нали, малко ми е тъжно, нали, че трябва да прекъсне, защото малко така престрастих се, но както и да е, мисля, че следващата събота приключва тази поредица от клипа, мисля, че са 33 дена, т.е. над един месец, което е наистина впечатляващо. Това е всъщност второто нещо, което искам да ви кажа сега, е, че съботата, следващата, т.е. то остават по-малко от седмица, човек, 6 дена някъде, ще ви съобщя една новина, която е свързана с моето бъдеще като цяло, може би до някъде с бъдещето на канала и така нататък. И тази новина, събота ще... Значи, точно за какво ще се разправя, няма да ви казвам, само се надявам много от вас да ме подкрепят. Така, сега искрено си го казвам, някакво се свиня и така нататък, да се правя на много, на много готин. Много се надявам много хора да ме подкрепят в нея. Знам, че ще има хора, които изобщо няма да им хареса това нещо, но в крайна сметка, да, няма как и без тези хора. Така че, с какво е свързано това нещо, ще засегна третата тема и ще отговоря сега през 2021 година, края на 2021 година, по отношение на това, изкарват ли се пари в българския YouTube. Сега ще говоря само за гейминг каналите, защото те са най-ниско платените реално, нали, бизнес каналите или комедийните канали, развлеченията, музиката и така нататък, всичко се заплаща по различен начин, така ще говоря сега специално за моя канал. Знам, че ShadowHex, доколкото знам, доста добре му се получават нещата, нали, жив и здрав да е момчето и да продължава се така да прави контент, но по отношение на моя канал, нещата са... Краткият ми отговор е дали се изкарват достатъчно пари. Да, това е краткият ми. Дългия е горе-долу. Дългия отговор. Защото всичко е от месец за месец. За жалост. Така стоят нещата, хора. И в крайна сметка аз, нали, порасвам, човек. Аз няма как да стоя да бъда вечно на 19 години, да речем. Отдавна минаха тези години, брат. И така, замислям се вече за бъдещето. Няма как по друг начин. И вече, нали, от месец за месец някак, в смисъл, трябва някаква стабилност за живота, защото се поражда едно, нали, като стрес, като безпокойство относно бъдещето ти, защото не мога да стана на 70 години и да правя клипове, в смисъл, не го виждам поне как ще стане това нещо. Така че, скоро идва тая новина, хора, и да, горе-долу, някои ще са доста заинтересовани, други ще са, може би, малко тъжни, други ще са пък, да я знам, ще са кифят, защото са част от това нещо вече. И на тях страшно много им благодаря за цялата подкрепа. Скоро ще разберете. Сега, по отношение на едно нещо, което се нарича Q&A, съвсем набързо за вашите въпроси, ще отговоря на два от въпросите едновременно. Първия е, защо не снимаш с фейскам? И втория е, ще има ли фен среща? Казвал съм го и преди,
това е било и причина да спра да снимам там за 6 месеца, уния тъмни времена през 2015-2016, не мога да сетя точно. Отговорът е, че не ползвам фейскам в момента, защото се чувствам комфортно. Чувствам се наистина много добре, съсредоточен съм върху съдържанието и, както съм казал и преди, не съм от хората, които обичат много вниманието навън. Особено от, нали, непознати хора, реално. Просто така съм се изградил като характер, че, нали, вниманието ми от родители, приятели и така нататък ми е напълно достатъчно. И просто, нали, тая лоша част от славата в кавички, известността в кавички, нали, защото аз не се възприемам, както съм ви казал, който иска да вярва, други, нали, как да го обясня, човек, аз не знам. В очите на хората предполагам, че съм, и, не знам, разпознаваема личност, така нататък, но в крайна сметка наистина нямам нуждата от това нещо и затова не правя и фен срещи. Затова и махнах, да отговоря на друг въпрос. Затова махнах и Инстаграма. И имах над 20 000 последователи. Направих си нов, постах го тук, който иска да ме последва. Дори не качвам снимки в момента. Просто защото това не е моето нещо, хора. Значи трябва да го разберете. Не мисля, че да, в YouTube да успееш, има формула. В момента, откакто съм се съсредоточил изцяло в YouTube, се чувствам най-щастлив и ми е най-добре. Инстаграма имат го 300 човека или нещо такова, така че нямам против да ме последва някой, който иска, нали, да пита негов приятел дали го има Инстаграма ми новия и така нататък. Но това е. Това е. Не знам какво да ви кажа по въпроса. Знам, че мога да имам предложения за реклами на Инстаграма ви и така нататък, инфлуенсър като си, нали. Окей, това са пари, човек, ама наистина не съм го правил с особено желание постоянно да промотирам, нали, тези работи. Затова съм се ограничил към Ozon.bg, към Ardes.bg, Sunday Habit, долу ги поствам и така нататък. Много съм и благодарен на тях и така нататък. Също така, купих си нов компютър, само да кажа, това е, го вързан този въпрос с стримването. Стримването, ако стримвам, може би ще бъде в Twitch. И ще е за превъртане на игра или нещо такова, защото вече не става превъртане на игри в YouTube, наистина е много тегаво вече, защото хората все по-малко и по-малко задържат вниманието си върху клиповете и много трудно, в смисъл, тогава може да си унищожиш канала, така да се каже. Та, новият ми компютър, само да ви кажа, стримването, ако може би ще е в Twitch, защото Twitch го свързвам с стримване, но може и тук да е в канала, не знам, все още не съм го мислил, защото знаете, че повече обичам да правя клипове, отколкото да стримвам. Та новия компютър е с старата ми карта, тъй като знаете, че в момента няма карти или пък са на супер надути цени, абсурдни цени. Все още съм с старата карта от 2018 година, се взех в февруари, GTX Gigabyte Windforce на GTX 1080. Това е тя картата. Другите части са ми изцяло нови. Целта беше да си направя workstation, който да ми подобри работата и абсолютно ми я подобри. Просто съм невероятно доволен, няма да се представя. Другите ми части, процесора ми е Ryzen 9 5900X с 32 гигабайта RAM съм, на 3600 МГц CL16 за хората, които са тек нърдове, искат си те да се сгубяват някакви компютъри и така нататък. На G-Skill 3D Z, взех си RGB този път, компютъра ми е целия RGB, почти целия. Просто е така, за газирията, деца вика. Друго какво? Дъното ми е Aorus Elite X570. 2 терабайта Seagate Barracuda. Хард диск. Взех си за първ път NVMe на Samsung 970+, мисля, че беше. Извинявам се, ако не е така. 1 терабайт. Много съм доволен, защото няма кабели. Препоръчвам го. Като цяло. Кутията е на Lian Li Wanku 2 Mesh RGB версията. Какво друго има в компютъра? Захранването ми е Be Quiet Straight Power 11 850W Platinum и водното охлаждане. Да, с водно охлаждане съм отново. Замених си Kraken 62 с Arctic Liquid Freezer 2 360 и сложих също 5 RGB вентилатора на Corsair, да, за да е по-фенси, в смисъл да е готино.
Така че това са горе-долу нещата, които имах да ви кажа. Надявам се да съм помогнал на някой, особено с компютъра и така нататък. Аз съм тек-нърд, така че и аз разбирам от тюни понякога. И смятам да не правя клипа по-дълъг, защото да, хората не знам колко ще се интересуват от тези неща. Те се вика носталгично channel update. И така, хора, продължаваме. Мисля, че следващите 6 дни поне ще се опитам да кача всеки ден клипове, като съботата. Ще ви съобщя нещо. Надявам се да го приемете добре. И продължаваме напред като цяло. Така че... да. Благодаря, че гледахте. Ще видим следващия клип. И бъдете здрави!